Добър ден, драги зрители! Аз съм Божидар Димитров, историк, и следващите 30 минути ще водя предаването «Памет българска». Едно предаване на Българската национална телевизия за историята и културата на нашите земи, на нашия народ и на нашата държава. Темата на нашето предаване днес е продиктувана от публикуваните наскоро от екип на Българска академия на науките, който е работил по някаква чужда програма за произхода на съвременния български народ. От публикуваното изследване с изумление разбрах неща, които не съм знаел, въпреки 40-годишния си опит. А именно, че българите, 40 на 100 от нас българите са по произход траки, 40 на 100 са по произход гърци и 20 на 100 по произход сме славяни. За собствено българите, тези, които са основали държавата, които браняваха сумата и време, нямаме дори 1%. Вярно ли е това или не е вярно? Естествено, че не е вярно. Драги зрители, това са измислици, пълни измислици, и затова реших темата на предаването днес, а може би и следващия път, а може би и още един път, тъй като темата е много обширна, да се занимаем с вечно интересния, защото все още не е решен убедително наистина, въпроса за произхода на българите. Това включва въпроса за прародината на българите, след това какви са те наистина по произход, към коя раса принадлежат, и най-накрая бита и цивилизацията на българите, и най-накрая техните държави. Тъй като българите не са основали само тази държава, поне още няколко държави в дългата си близо 25-26 вековна история. Темата на това предаване, тъй като знаете, че то вече е кратко, 30 на минути, ще бъде посветен на прародината. Какви бяха мненията в историографията, когато тя започна да се интересува от българска история? Имам предвид историографията световната, тъй като българска нямаше, поне до освобождението на България. В края на 18 век двама чужденци, един французин и един германец, в своите съчинения по общо европейска история написаха, че българите са по произход тюрки. Дошли са, значи, тук по нашите земи от Монголия, от източен Сибир, от алтайските равнините, разположени под планината Алтай. Тюрките, както ви е известно, са азиатска раса, хора с дръпнати очи, те и сега си живеят там и очите им са дръпнати. Българите не са такива и това е. Се огледаме около себе си, няма да видим нито един човек с дръпнати очи, но се смяташе, че те са били една капка хора, разтворили се в Славянското море и по този начин се е получил днешния расов тип. Двамата учени направиха оговорката, между другото на времето, в края на 18 век българските земи са в Османската империя, тя още не се е отворила към света, една затворена система е, че не са виждали жив българин, че не са били в България, но пишат си просто и така. Лошото се получи после. Всеки учен може да сбърка. Че всички последващи учени в 19 век, поради липсата на възможност да правят изследвания, преповтаряха тезите на тези двама учени. Аз говоря и за Юрий Венелин, и Марин Дринов, и Спиридон Палузов, и много други. Какво стана обаче, когато се роди вече в възстановената българска държава, българската историография? Странното е, че първите ни учени, професор Васил Златарски, който прави първия корпус по българска история, пишат същите работи. Питал съм се, между другото, защо е така, и установих едно нещо. Те не са се интересували от въпроса за прародината и за расовия тип. Своите книги, своите изследвания, те пишат във време, когато историята е аргумент за права. Тоест, ние претендираме за земи на Балканския полуостров, които не получаваме, за съжаление, след Берлинския конгрес. Земи населени с българи. Затова българските учени от първата генерация, говоря за професорите Златарски и други, но най-вече за Златарски,
се занимават с по-късната история, след установяването на българите тук. А за по-ранната история, за времето преди 681 година, те пишат това, което са писали учените преди тях. Преповтарят го. И така тази теза съществува до преди 30 на години, когато изведнъж се появиха учени, които изтъкнаха редица факти, че старите учени са бъркали. Тоест, че прародината ни не е Монголия, не са Алтайските предгория, не е източен Сибир, а прародината ни е в земите на иранската общност, намиращи се на изток от Каспийско море и на изток от днешен Иран, бихме могли да кажем, тъй като иранската общност е била много голяма, но съвременната държава Иран заема значително по-малко територия, отколкото са населявали иранските племена. Това е нашата прародина, наречена Балхара, и тази карта от Националния исторически музей, който установява само твърдо установени факти. Т.е. нанася в своята експозиция. Балхара, между другото, е име не само сходно с българското. По същия начин и сега някои народи наричат България. Спомнете си Леонид Брежнев, който казваше Хараша страна Балхария. Тоест името, което идва от старите ирански, индийски и арменски и други ръкописи. Тези земи днес се отъждествяват с предгорията и равнините на северен Афганистан и на южен Таджикистан, ако мога така да се изразя. Те са непосредствено под планинската верига на Хималаите. Българите, между другото, винаги са се стремяли да се установят не само в равнини, но и в близост до планини, от които черпят руда, от които черпят камък за своите крепости и градове, в които се прибират при вражеско нашествие. Ето това значи е Балхара в предгорията на планините Хималаи, най-високите планини в Европа, т.е. в света. Какво става с българите? Какво знаем за тях? Откровено казано, малко знаем. Твърде малко, защото и ръкописите не са чак толкова много, в които се споменават имената на българите. Истината е, че българите, поне от това, което ни се представя, са един високо урбанизиран, още тогава цивилизован народ, който има свои каменни градове, който има много мощна икономика и изключително силна армия, с която успява да отблъсква враговете си. Само тях не е покорил Александър Македонски. След дълги опити да ги покори, те са го разбивали няколко пъти, в резултат на което той е тръгнал на мирно споразумение. Нещо много интересно. Оженил 10 000 от своите войници за 10 000 балхарски девойки. Това, между другото, през средните векове ще се използва като аргумент за връщането на българите на Балканския полуостров. Тоест, потомците на войните на Александър Македонски се връщат, за да вземат земите си. Има такива хватки в средновековието и кръстоносците, за да оправдаят превземането на Константинопол, казват, че по происход западноевропейците били троянци и се връщат, за да вземат земите си, взети на сила от тях някога от гърците. Как става така обаче, че българите се устремяват на запад? Всеки народ, особено високо цивилизованите народи, които са решили своите проблеми, имат твърде много деца, демографски нарастват и затова се мъчат да овладеят нови територии, понякога твърде далечни от тяхната родина. Спомнете си древните гърци, които в техните малки градове, държави демографски много бързо се разширяват. Затова древните гърци си определят един контингент от хора, тръгват с кораби на някъде, предварително са постигнали споразумение с местните племена или, ако са по-близо до
родината майка, с сила завоюват територии и там си правят не колонии, както е в модерната епоха, а нови държави. По същия начин се смята, че и българите в един прекрасен момент са излъчили един голям контингент от хора, за разлика от малките гръцки градове държави. Те могат да отделят 100, 200, 300 хиляди души и да тръгнат на запад търсене на нова родина. Смята се, че българите са минали именно през днешните ирански земи, от прародината Балхара до Кавказските планини. Ето тук между Черно и Каспийско море се простират Кавказските планини, които между другото са две големи вериги, а по средата има много хубави плодородни полета. Смята се, че българите точно там са основали втората си държава. Кога е станало това? Това е станало вероятно някъде в 2-1 век преди новата ера. Тук българите вече се забелязват и от арменските хронисти, които са възхитени от тях. Казват, че са станали техни съюзници и заедно воюват с други народи и че българите са единствените, които имат висока цивилизация и имат каменни градове. Точно така пише един арменски хронист. Българите са единствените между околните на наш народи, които имат каменни градове. От тук българите започват да се разширяват и достигат, тъй като това са степи, днешните руски степи, овладяват всичко до Азовско море, до тази река. Оттам нататък вече влизат във връзка с Византийската империя и помагат, много често и помагат в войните срещу готите. Знаете, че са почнали варварските нашествия и тези варварски нашествия са довели до там, че Римската империя, или по-точно Източната Римска империя, която ние познаваме под изкуственото име, то е научно име, Византия, тя никога не се е наричала така Византия, нарича се Римска империя, българите им помагат. Смята се, че за първи път са стъпили в Европа през 384 година в резултат на договор на император Зенон, с който той ги повикал, за да се сражава с готите. Тогава се отбелязват и в последствие две големи български общности – кутригури и утигури. Тези племена или народи е по-правилното име. Гърците нямат име за племе, те казват генус народ. Вероятно са имали две български държави, които за съжаление някъде в началото на 6 век влизат в спорове помежду си, взаимно ослабват и са покорени именно от тюрките, от тюркския хаганат. Тюркския хаганат, който наистина се развива на изток, се е прострял и създава една огромна държава между Волга и Черно море. Но това не е било робство в съвременния смисъл на думата. Просто държавните ръководители на българските племена просто признават властта на тюркския хаганат, запазвайки и своите постове, запазвайки и своята власт. Власт малко по-голяма от тази на областни управители, речем, но все пак власт. Как българите стигат до тук? Обикновено ние смятаме, че прабългарите, а те никога не са се наричали така, те се наричат българи. Българите не са били наистина хора, които могат да търпят чуждо робство. Те са продължавали да сключват договори с Византия, продължават да сключват договори с аварския хаганат и често участват и с хуните, също между другото, забравих, и да участват в различни походи за своя собствена сметка. Византия е правила опити да привлече тези племена като постоянно население в границите на Византийската империя. Затова сега последните изследвания сочат, че много преди Аспарух, т.е. преди 680 година, български военни отряди заедно с семейство се заселват в днешните български земи. В Силистра на първо място и Силистренско смята се, че потомци на тези заселени 100 години преди Аспарух прабългари са днешните гребенски села, които се простират между Тутракан, Силистра и дори в Румъния, покрай румънския бряг на Дунава. Други прабългари са се населили в Белград,
други в Македония, други в източна Тракия. Но те се заселват вече като византийски поданици, като федерати на Византийската империя. Голямото заселване става в резултат на драматични събития, свързани с ръководителя на едно от българските племена, на племето Оногундури, Канко брат. Канко брат, ще видите в музея част от неговото съкровище, е бил изпратен в Византия, в Константинопол, още като дете, за да се обучава, така да се каже, на управление на държава. Той е бил отглеждан в императорския двор, император Иракли, с който са станали големи приятели, с жена му Мартина, с децата му. След близо 4-вековно престояване в Византия, след приела и християнство, заедно с съпровождащото го свита от млади благородници, Канко брат най-неочаквано заминава на север, където се обявява за ръководител на самостоятелна, независима българска държава. Аз определено мисля, че това е един българо-византийски проект на двама държавни мъже, които са се разбрали северната граница на Византия да бъде прикрита от една силна и приятелска българска държава. Канко брат много бързо успява да овладее голяма част от евразийските степи и да създаде държава, която византийските автори наричат Велика България. Велика България се е простирала от Карпатите, ето тук са Карпатите, до река Волга. Именно затова се нарича Велика България. Неправилни са тези мнения, които чертаят една малка България тук в Донско-Кубанските и Днепърските степи, тя в никакъв случай не би могла да бъде наричана от византийските автори Велика или Голяма България. Голяма България е била точно това. Обикновено се смята, че тази България е била унищожена от хазарския хаганат, а оцелелите българи са се спряли в тръстиките на брега на Дунав. Това не е вярно. Хазарите наистина нанасят много силен удар на българската държава, на Велика България, към края на живота на Кубрат, но те само я разсичат на две. Ето, хазарите разсичат Велика България на две. Две части на Велика България, Дунавска България и Волжска България оцеляват и в следващите векове се превръщат в значими европейски суперсили. Това, което е останало на Аспарух, никак не е малко, драги зрители. На Аспарух е останало територията на днешна Влахия, територията на днешна Молдова и територията на почти цяла днешна Украина. Знаете, че гроба на Канко брат е намерен не в Анагория, както гледахме в един филм преди 30 на години, а е намерен ето тук, в Полтава, която се намира на значително разстояние от морския бряг. В тази държава са живели не по-малко от 2 милиона българи. В тази държава има поне 100 000 армия и това обяснява защо, когато в 680 година Аспарух започва война, за да премине на юг от Дунав и да овладее територии на юг от реката. Това е неговото сериозно намерение. Византия реагира точно така, както се реагира и днес всяка държава при наличие на крайна военна опасност. Нападение на едно малко племе, спряно в тръстиките на Дунава, в никакъв случай няма да застави Византия да изпрати цялата си армия и целия си флот, и то под командването на императора, за да воюват с тях. А едно малко племе, спряно в тръстиките на Дунава, до тогава в никакъв случай не би могло да нанесе поражение на 60 000 византийска армия, но което е по-важно, след това да овладее цяла Мизия, да премине дори и в Тракия и по този начин да накара Византийската империя да направи нещо, с което тя никога не се е съгласявала до тогава.
да признае владението на територии на юг от Дунава на всеки нападател. Тя не се е съгласила с хуните, тя не се е съгласила с аварите на времето, когато води войни с тях, тя не се е съгласила и с готите. Крайната цел на византийската политика е да река Дунав да й бъде северна граница, тъй като е нормална, голяма, широка, естествена преграда. А всяка държава се мъчи да има една преграда между себе си и евентуални нападатели. Византия, ако не успее със собствени сили, е подкупвала други племена, за да нападат нападателя, но ги е принуждавала в крайна сметка и хуните, и готите, и аварите да се изтеглят на север от Дунав. С българите Византия не е успяла да направи и това. А какво означава това? Това означава, че българите са били многобройни, говоря за прабългарите, естествено, и наистина още хазарския хаган е казал, че българите са толкова многобройни, колкото са песачинките на пясъка в един плаж. Второ, че имат сериозна военна сила, не няколко хиляди души, конници, а поне 100-хилядна армия, защото толкова е армията на Византия в тази епоха, която им е нанесла военно поражение и им е позволило да се разширят с територията на днешна Северна България, както е по мирния договор в 681 година. Вероятно ще се запитате как българската армия успяла да разгроми византийската армия, която е всъщност римската армия, най-добре обучената, най-добре въоръжената армия на епохата. Вероятно ще се запитате и как така Византия не е успяла да привлече съюзници. Вероятно ще се запитате как Византия след това в следващите войни не е успяла да победи българите. Българите винаги побеждават. Иначе нашата държава не би оцеляла и до ден днешен. Още в 7 или 8 век византийците щяха да я ликвидират. Истината е, че нашата армия е била от технологична гледна точка много по-добре въоръжена от византийската. Византийската армия е пехотна. Те са въоръжени с мечове. И вероятно, по аналогия, много съвременни автори смятат, че и българската армия е била въоръжена с мечове. Дори станали класически в пиеси, в филми. Хан Аспарух или не е толкова голям меч, нали, горе в дръжката, да го забива в земята и да казва: от днес тук ще бъде България. Няма такова нещо. Българите са въоръжени до един с саби. Това откриваме в некрополите. Ето това са саби. Тази сабя, която е откована с злато, според българския протокол е принадлежала на някой хан. За съжаление, ние не знаем точно на кой хан е принадлежала. Ето 3 други саби. Сабята е много по-ефективно оръжие, особено когато се използва от конници, а нашата армия е конна. Това, че армията е конна, не означава, че ние сме номади, които си бродят с кончетата по степите. Това означава, че имаме танковете на епохата. Конните отреди, които са нанасили страшни поражения на византийската армия. А със сабята може да се работи. Да се работи не е хубава дума, но не можах да измисля друга много по-добре, отколкото с меч. С византийския меч пехотинеца може да мушка само напред. Той няма дори и пространство да го размаха и да нанесе удар в плътния строй на пехотната част. Докато конниците, препускайки, могат да въртят сабята на 360 градуса около себе си и да нанасят немилостиви удари, където си поискат. Това е една от причините, а това е едно ножче, също златно. Всеки прабългарин, както се вижда от една рисунка в византийски ръкопис, ето как се използват сабите, дори при спешаване на конниците, а на колана му виси същото ножче, там с червена кания до кисийката, а това е колона на прабългарина. Колона, така като ги гледаме, трудно може да се каже, че наистина му е стягал гащите. Той по-скоро е символ, както и сега, като вземеш пленник, му снимаш колана. Той е символ на боеца. Той бележи рода му и не дай Боже някой да загуби в бой колана си. Т.е. да бъде пленен. Той човек
е оставал посрамен за цял живот. Любопитна подробност, няколко византийски автори пишат, че при българите и младите жени са се занимавали, т.е. са участвали в армията. Така както е днес в израелската и мисля в швейцарската армия. При това оръжието на българина си е било вкъщи. Вкъщи той е трябвало да гледа не един, а 2 бойни кони, които е нямал право под страх от смъртно наказание да използва в селско-стопанската работа. Освен това, българите са се обучавали и на бойни изкуства. Бойни изкуства от типа на тези, които ги знаем, че идват сега от Азия, от Китай и от Япония. Дори много автори смятат, че именно българите са научили още докато са били там в Балкара и китайците, и японците, т.е. че ние сме родоначалници на тези бойни изкуства. Един арабски автор възкликва: българите са изполини по ръст и много добре умеят да се бият. 10 наши бойци в ръкопашен бой не могат да излязат на глава с един българин. Като имате предвид, че и жените си имали тези умения, това обяснява много високото положение в обществото на българската жена. Как да се озъбиш на жена си? Примерно вкъщи, както сега го правим понякога, когато жената с 2-3 удара може да просне на пода бездиханен, така за половин час. Така че българите са уважавали жените си, тъй като жените сами си спечелили, така да се каже, това право. Даже се смята, че византийски император Никифор е убит точно от една такава женска част, която не можела да му прости, че той е конкурент до известна степен. Разбира се, българите са имали разнообразни тактики, с които са побеждавали най-добрата армия на епохите. Те много често използват, пишат засадата. Конна част измъква византийците в диво преследване, след което изведнъж се обръща, налита върху тях, а по фланговете, защото българите са ги вкарали в капан, по фланговете ги атакуват други български части, които византийците не са забелязали. Използвали са и тактиките на сдружаване с други племена, които българите, точно като византийците, са наемали като федерати. В историята се споменават за аварски отряди, за славянски отряди и така нататък.